Колекциите са най-лесният начин да обединиш различни видове продукти в една обща група. Можеш да ги използваш за създаването на промоции или други маркетингови подходи. За да не се налага да влизаш във всеки един продукт и да променеш неговите характеристики, ние създадохме възможността да групираш продукти, които се отличават от всички останали, но имат нещо общо помежду си. Вашата промоция, например. Влез в контролният панел на магазина си, в секция Магазин, Колекции. Напиши името на колекцията в празното поле под заглавие. Когато започнеш да пишеш там, автоматично ще започне да се запълва и линк адреса в дясната част на страницата. Сега натисни Добави критерии. От падащото меню селектирай продуктите, които желаеш да бъдат добавени в колекцията. Когато избереш една от следните опции – конкретни продукти, категории, марка, тагове, цена, дигитален продукт, сейл, нов, ти се отваря друго падащо меню, където да селектираш дали избраното да е или да не е в съответната стойност на критерия. Например, избираш критерии, категории, да е рокли. След като избереш всички продукти, които желаеш да включиш, натисни Запази. Ако използваш колекцията за промоция, сега те съветваме лесно и бързо да добавиш отстъпка за нея и да сложиш линк в навигационното меню на началната страница на магазина си, за да може клиентите ти да не могат да устоят на страхотната отстъпка или просто вниманието им да бъде привлечено от точно тази група продукти, която току-що създаде. В страницата, където са всички създадени колекции, можеш бързо да изтриеш добавиш или с един поглед да видиш основната информация за всяка колекция, като например името на колекцията, линк адреса на колекцията, брой на критериите във всяка от колекциите. А всъщност при критерии, натискайки на бутона в края на всеки ред, ще видиш всеки критерий и неговите стойности, добавени в съответната колекция. Защото с CloudCard е лесно.